Става дума за Паскал Борел и неговите действия в края към репликите към съдията. Как ще коментирате? Вие чухте ли го какво каза Паскал Борел? Борел, че ме питате неговите реплики. Чухте ли ме? Чухте ли го? Аз лично не съм го чула, но... Добре, защо спекулирате по цяла България, че Паскал Борел е казал нещо на съдията? Добре, тогава какво го изнерви? Реакциите тогава, извинете. Аз съм тук при вас, както и ви нищо не чухте, аз нищо не чух. Откъде я знам какво го изнервило? Сигурно нещо го изнервило. Паскал Борел е шампион на Германия, има 200 мача в Бундеслигата и е един от много добрите професионалисти. За да се случи нещо такова подобно, значи нещо би трябвало го изнервило. Аз не мога да ви отговоря на този въпрос. Ако ме питате нещо за матча, ще ви кажа. Добре, за самия матч, повратния момент, червения картон ли беше? Еми аз мисля, че да. Това остана ми с 10 човека и разбира се, срещу един хомогенен и добър отбор, който постоянно показва, че заслужава да бъде шампион. С 10 човека е много трудно да се играе. И въпреки това имахме нашите шансове. Искам да видя сцената с Траян. Не съм я видял, не мога да говоря, не мога да коментирам, но тя беше второто решение, решаващо за победата на Литекс в този матч. Нервна е обстановката, не знам защо, и трябва малко да се успокоим и да си анализираме нещата, но аз мисля, че за нас жалко, че ето е цената. Ето е ситуацията, за която говорите за приятелство. Не мога да я видя от тук, да трябва да я погледна още веднъж. Но пак казвам, не знам защо вече за коли път с Литекс като играем и не завършваме матч с 11 човека. Жалко, жалко за хората, които са под трибуните. Сега пак пускаме положението с Траян Дянков, може да видите. Мисля, че топката не напуска очертанията. Вашите колеги мисля, че коментираха, че има фаул, не съм сигурен. Трудно да се каже, сега ще видим от тази ситуация. Ми стои той пред него, Траян удря крака му, може би нямаше фал. Пак казвам, трябва да го погледна по-добре и по-спокойно, но ето сега замахва, стои пред него, мисля, че и чист гол. През сесента беше патент на Черноморец да правят обрат с човек по-малко. Загубихте като че ли това си свойство? Значи, той да останем с човек по-малко, Енис, когато го изгониха, ни каза, че поне три пъти, и то единия път много явно пред съдията ни фор го и наплюл. Нали, за да той да реагира така. Той даже не е отшъл да го удари или нещо да такова. Просто реагира, защото като човекът наплюи три пъти по време на един матч, съдята стои близко до тебе и го вижда и не прави нищо. Излезеш извън нерви. Разбира се, че той трябва да си издържа нервите и това ще го дискутираме също при нас. Но пък за такава ситуация втори жълт картон, като се знае, че ще бъде изгонен състезателя, мисля, че предречи матч. Добре, благодаря ви, господин Бълъков. Чухте треньорът на Черноморец Красимир Бълъков. Сега ще дадем думата и на футболиста на Бургазли Орлин Старокин. Здравей, изнервен матч се получи като че ли накрая. Защо изпуснаха нервите вашите футболисти? Аз мисля, че по принцип никога не съм коментирал съдята, но до някъде той изнерви матча. Да, ще такива малко пресилени фалове. Друго нямам обяснение. Мисля, че за първия гол срещу Траян Дянков има 100% фал, а след това за втория гол не мога да коментирам. Дуспата си е за мен 100%. Дуспата си е окей, но за първия гол има чист фал. Червен картон и дуспа, след което Черноморец загуби с 0-2. Значи аз колкото разбирам от футбол, за мен е Нифор плюе Енис. Дава червен картон, втори жълт на Хайри. Гони го него, на Нифор няма картон, като двамата влизат с предъркани, не знам. Той мога да го питат Ангел Ангел, той ще ви каже. Мисля, че аз по принцип никога не коментирам съдиите. Мисля, че той е добър съдия, но не знам днеска. Това, че Черноморец играеше без напрежение първото полувреме, какво провокира, освен съдята Ангел Ангелов, да се стигне до тук, тъй като вие не гоните конкретно място за разлика от Литекс? Не, ние си играме матч за матч. Да, е това, че Литекс като иска да става шампион и ние да паднаме тук. Ние си играме за нашата чест, за честта на Черноморец, за ръководство, за всичко и излезнахме да играме матч. Просто не мога, нямам обяснение, защо така трябваше да се получават нещата.
Излезахме, играхме, каквото можахме. Мисля, че имахме там на контратака, имахме една-две ситуации, не мога да кажа 100% положение. Но не мога, нямам обяснение, просто даже не ми се говори за такъв матч. А ти видя ли какво стана с Паскал Борел накрая? Не, аз бях в републиката, поздравявах публиката и не мога да коментирам на случай. Добре, благодаря ти, Орлине. Чухте Орлин Старок и на футболистата на Черноморец Бургас. Сега ще поканим и старши треньора на Литекс, Ангел Червенков. Господин Червенков, честита победа. Започвам с това. Гостите от Бургас си имат претенции към съдията. Видяхте, накрая се изнерви още повече положението. Вашият коментар. Кое да коментирам? Ами, случващото се накрая. Видяхте... Мога да коментирам матча. Съдийски решения няма да коментирам и не ги коментирам до сега. Така че нещо, ако е свързано с начина на игра, с спортно-техническа част, бих коментирал. Други неща не. Господин Балаков призна, че първия гол за вас е чист, докато Орлин Старокин имаше претенции, че има фаул. Вие как ще коментирате? Това означава пак да коментирам някакво решение. Доволен ли сте от играта на своите футболисти? Разбира се. Имаше, кое ви хареса най-много? Имаше добър контрол върху играта, имаше добри създадени положения, имаше желание за победа, имаше старание за победа. И момчетата до края вярваха, че с общо усилие, с задружност, ще постигнем тази победа. В края на матча, след като обелязахме и втори гол, видяхте, че имахме пълен контрол върху събитията на терена. Разбира се, ние допуснахме грешки в дефензивен план. Трябва да го отчетем и това. Един отбор като Литекс не бива да се позволява да допуска такива грешки, при положение, че атакуваш на челната позиция. Така че има върху какво трябва да се работи. Ние гледаме реално на нещата, подготвяме се за по-напред, за да може да поддържаме едно постоянство. Това е важно за мен. Ще изчистите ли тези грешки до следващия двубой? За една седмица дали ще се изчистят, но ще направим всичко възможно. Защото и следващите ни противници, особено Локомотив Пловдив и отбора на Берое, притежават добри футболисти. Така че ние трябва да сме готови за тези сблъсъци. А за последния мач с Своге до тогава ще мислиме. Трябва ли да се говори за изнервеност в мач според вас? Ми ние не бяхме изнервени. Нямаше напрежение при тях. Ние бяхме спокойни и уверени.